Здравейте, боксери, аз съм Creeper BG и ще започнем една нова поредица в сървър, ще оцелявам, разбира се. И това е сървъра, който мисля, че се казваше Fibercraft или нещо такова, който много ме кефи, ще спомням колко е добре направен. Тук може да отидете в Недъра. Това тук е The End, в който не съм ходил. Това тук е драгоното яйце, което го няма всъщност. Така. Тук е Survival World. Така. Тук са правилата, които ще прочета. Значи, не грифай, не спами в чата, където иде, не рекламирай, не псувай, не говори на уе, не обиждай, забранено е да се строи в друг world, не лъжи, не се прави на админ, не пали хората, забранени са хаковете и всякакви модове, който не спазва правилата, ще бъде къщите около парцелите ще бъдат бутнати, който не спазва правилата, бан, не проси. Така, това тук е екипът, да. Онерите са Bulgarian King и Сиромор, админите са Чу, МК 007, модераторите BMK 2K7, Hardcore и Nitros. И там да, тук има някакви табели. И сега отивам в... Какво се чуе? Отивам в моята къщичка. Така. Да, тук е моята мина. Използвам такова Remini Lab. Надявам се да не е никакъв чит или хак. Да. И сега ще сложа този Iron. Там намерих пещера. Тук имам чаркол, защото може да намеря кол от начало. Така. Сега да излезем вънка с омага. Каква е тая тъмнина, бе? Така. Сега някой да реда отръската. На тези ферми съм ги правила с моя приятел. Той ме зараби да играя в този сервер, на мен ми хареса. Играя, значи днеска съм на 6 мисля, играя от 5 вечерта. Играх поне до, мисля, че 2 часа, някъде там. Така, че само надявам се стагна, не, няма се ми разтагна. Аз ще побия малко зомбита за пари, той ми каза, че дава ли пари. Дели, ако има паяк. И арчер, който е доста добре. Всяко зомби е различно. Той събрал така 500 лева, значи е убил 500 зомбита, не знам колко време играе в сервера. Това да, 2 лева, доста яко. Но арчера с точно. Значи аз не съм се хабил парите за шопа, той пуска с 30 лева. Ох, там има 2 паяка. Ако мога, не. Не. Не лаги, значи сервера да се не лаги. Ох, колко паяка.
Вау, оцелот. Нямам риба. Пък и то тук има доста мека, той специално ги убива. Оу! Още едно ли е мага? 2 лева. Добре, докато отида. Зомбитата са по-така. По-лесно се убиват. Казах ви. Он е тук. Сигурно от конзолата или ще не знам. Надявам се да има... О, крипър! Ще ми даде доста пари, сигурен съм. Сега го удари. Удари го, ще ми даде музикалните си. Аре бе. Ти ще умреш. 3 лева, браво. Няма. Аз ще убия. Yes. Ще виждам пусна музикален диск. Така вече имам 58 лева. Охо! Ще направя лук. А за това нещо дава ли пари? А там зомби някой се крие. Паеците не таковат. Така има оцелот. С този текша пак дървото е много яко. Между другото. Аз дигах 5 левел, което е доста добре. Имаше плътта хом. Имаше един път, когато влязах в сервера, влязах, има диамантен меч и изчезна. Да, дали ме го този приятеля. Няма каменето. Кака ме. Така. Сега аз направя papers. Така. С този paper ще ми трябва дърво. Книги, разбира се. Тези книги така. Това дърво. Така. Вземам си 19 дърво. Вземам букшофовете и отивам да ги наслагам. Така, значи. Ще направя тук рeenchanting. Това трябва да е... тук.